Дописима – всичко за вашето самочувствие и перфектен вид. Модерни технологии, професионализъм и специално отношение. Дописима – вашето място за здраве и красота. Доктор Виджай, благодаря ви, че отново сте в България, за да споделите опита си. Днес ще видим една процедура за очи, която е изключително подходяща за всички хора, които сме изложени на съвременния начин на живот пред компютрите с уморени очи и различни видове проблеми със зрението. За какво е подходяща тя? Тази процедура е специално за очите и за тяхното здраве, защото ние сме изложени на толкова много облъчване от различни устройства и замърсяването на въздуха, че дори не осъзнаваме как това се отразява на зрението ни. Името на процедурата идва от думата очи на хинди и ги, маслото, с което се работи. Според Аюрведа, очите са най-важният орган и с тази процедура може да се повлияе по позитивен начин на неприятната сухота на очите и дори при дегенерацията на макулата. Дългогодишният ми опит с маслото ги показва много добър ефект за зрението. В днешно време децата са изложени на много силно влияние от телефоните, таблетите и компютрите и зрението им е застрашено. Тази процедура дава добра възможност за майките да се погрижат за очите на децата си с няколко капки масло ги, дори в домашни условия. Количеството масло и продължителността на лечението се определя от възрастта на детето. Но със сигурност това е най-добрата превантивна процедура за здрави детски очи. В България вятърът и студът през зимата създават проблеми с очите и това води до тъй наречената сухота на очите. Това също се провокира и от постоянното облъчване и гледане на телевизия и мобилни устройства. Когато става дума за лечение, по-добре да се доверите на специалист за тази процедура. Но като превенция у дома, майките също могат да поставят по една-две капки преди лягане в очите на децата си. Ги е пречистено масло, извлечено при превареването на краве мляко от каймака. Хората в началото са доста резервирани към процедурата, но тук идва нашата роля като лекари да ги убедим, че няма нищо страшно и че в продължение на повече от 5000 години нашите предци са се лекували по такъв начин. По време на процедурата се усеща тежест от маслото, което се капе в очите. Ние караме пациентите да раздвижат очите си, за да може маслото да проникне добре. В следващите 30-40 минути е възможно да има едно замазване и неясно виждане, но след това всичко е наред. В първия ден е възможно хората да чувстват умора, която очумява до вечерта, защото това е една интензивна терапия. Но след третата процедура няма такава умора и хората са много доволни.
Според Аюрведа, процедурата отваря микроканалите в лицевата зона и прочиства. И е нормално, когато се освобождаваме от нещо, да усещаме умора. Другата причина би могла да бъде тежестта на маслото, защото обикновено не сме свикнали да имаме нещо върху очите си. Аз никога в моята практика не съм наблюдавал негативни реакции или нежелани странични ефекти. Моят съвет е след процедурата очите да не бъдат излагани на силна слънчева светлина и да се носят слънчеви очила. 30-40 минути след процедурата не се препоръчва шофиране и не е добре да натоварваме прекалено много очите си, да се взираме в екраните на телефоните и компютрите. За да е максимален ефектът от серията от 3 процедури, трябва да щадим очите си. Маслото се проверява внимателно и е много важно то да бъде с телесна температура, за да няма дискомфорт. А каква е целта на тестото, което се слага отстрани, единствено за да задържа маслото в зоната на очите или някаква друга причина? Да, защото количеството масло е много важно. Целта е тестото да задържи ги, така че то да не изтича. Наблюдава се едно подобрение на зрението след терапията. Препоръчително е, когато хората усетят влошаване на зрението, да се насочат към тази процедура, за да подобрят състоянието на очите си. След този цикъл от 3 процедури, необходимо ли е да се прави, да речем, веднъж годишно някакъв втори курс или въобще поддръжка? Зависи от състоянието. Добре е да се прави курс от 3, 5 или 7 процедури. След 2 или 3 месеца пауза, схемата може да бъде повторена. Ако става дума за превенция и поддръжка на ефекта в домашни условия, може да се постави по 1-2 капки вечер в очите.